Влизате в банята пред огледалото. Трябва да носите запалена свещ със себе си. Вадите от тестето карти дама пика и я слагате най-отгоре. Гасите лампите, заставате пред огледалото и с червило трябва да нарисувате точно 13 стъпала и на върха врата за дръжка. След като сте начертали стъпалата, заставате пред огледалото и казвате 3 пъти: Дама пика, появи се. Задайте един въпрос, на който искате да разберете отговора, и ако имате късмет, може и да получите отговор. Докато чакате за отговор, е много вероятно да видите силуета на дама пика в огледалото. Може и да я видите да се качва по стъпалата. Ако вместо това чуете скърцане на врата или усетите полъх вятър, който раздвижва пламъка на свещта, значи сте я загазили. Веднага трябва да изтриете стъпалата от огледалото с салфетка, като започнете триенето от най-долното стъпало и продължите към вратата. Ако оцелеете през нощта, веднага на следващия ден трябва да излезете навънка на светло и да скъсате картата.